Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с поредният месечен енергиен бюлетин с мен Георги Котев за юли 2018 година и темата на днешния брой ще бъде една повече от интересна случка, която се случи в края на месец юли в Министерството на енергетиката. Самият аз научих за нейното предстоящо провеждане вечерта на 24 юли, когато посетих интернет сайта на Министерството и оттам узнах, че на следващия ден 25 от 13.30 часа ще се проведе представяне на резултатите, обосноваващи продължаването на експлоатацията на блок номер 6 в АЕЦ Козлодуй, проведено от консорциум българо-руски. На мероприятието ще присъства министъра на енергетиката Теменужка Петкова, първият заместник генерален директор на държавната корпорация Росатом Кирил Комаров, представители на българския ядрен регулатор и други, както буквално беше написано в обявата. Между другото, вие ще видите самата обява едно към едно. Съм я снимал от сайта на Министерството, така, щото да се убедите, че на практика в обявата нямаше никакви ограничения относно желанието на други граждани да присъстват и да вземат участие, евентуално да зададат въпроси във връзка с така нареченото успешно продължаване срока на експлоатацията на 6-ти блок в атомната централа. Аз така и постъпих на следващия ден на 25 юли в уречения час, 10 минути по-рано преди началото на мероприятието, на входа на Министерството бях спрян от служител, който най-вероятно е от PR отдела на Министерството. Попитаме какъв съм, дали съм журналист. Аз казах, че не съм журналист, а какъв сте. Аз отговорих, че съм енергетик и това обяснява интереса ми към мероприятието. Той ме помоли да почакам, докато се поинтересува в кой от списъците на гостите на мероприятието да се разпиша. Не чух да говори по телефона с някого, но се беше скрил зад кабината на охраната. Появи се след малко и се поинтересува за име или някакви други подробности от моята самоличност, за да разбере дали и как да вляза. Аз му казах името си, но направи така, че да видя как той комуникира с шефовете си. Оказа се, че той пише текстови съобщения през мобилния си телефон и не се забави много, за да се върне и да каже, че за съжаление не може да бъде допуснат до мероприятието, защото видите ли, то било само за журналисти. Аз имах такова очакване, стана ясно, че отказа дойде едва след като се разбра кой е човека, който иска да посети мероприятието. Т.е. стана ясно, че аз не съм желан гост на такива мероприятия, въпросите ми не са желани, не са приятни, не са удобни и поради тази причина е по-добре въобще да не бъда допускан. Понеже аз очаквах, съвсем мирно и спокойно си заминах и очаквах да видя след това медийните изяви на интересното мероприятие, което апропо касае абсолютно всички нас. Всички ние сме част от приходите на АЕЦ Козлодуй чрез плащането цената на електроенергията, от които приходи пък тя е заделила средства, за да плати на този консорциум, който да обоснове и така нататък по-нататъчната експлоатация на 6-ти блок. Оказва се, че журналистите разбират много по-добре, а енергетици с огромен стаж, опит и практика не са желани и не разбират и по-добре да не присъстват. След около 2-3 дни на Facebook стената на министър Петкова аз открих видео, публикувано от това мероприятие. Вие сега ще видите част от това видео. Преди да го видите, ще ви акцентирам на основните моменти в него. Първото нещо, което гостът от Москва, заместник генералния директор на Росатом Кирил Комаров, казва е, че в света няма страна, която да реализира такъв голям проект като изграждане на атомна централа без участието на съответната държава по един или друг начин. На практика Роснака
казва, че няма държава в света, в която такъв проект да е икономически изгоден, за да може да се избегне държавната помощ. Тоест, на практика, проектът е неизгоден. Независимо, че има решение на Министерски съвет от 14 декември 16-та година на Българския Министерски съвет, който решение все още е в сила. В него се казва, че държавата по никакъв начин няма да участва нито пряко, нито косвено. Думите са на министър Петкова тогава във втория кабинет на Борисов. Гласуване от целия Министерски съвет и той е в сила. Но сега става ясно и от думите на руския гост и от много медийни изяви на министър Петкова, в това число съм ви показал и в предишните бюлетини, става ясно, че няма как да ни вземат още няколко милиарда плюс до сега похарчените 3,5 и образно казано грабежа да продължи. Втория момент, който е интересен във видеото, е споменаването от страна на господин Комаров, че България и така отдавна участва в проекта АЕЦ Белене. Това се онагледява от факта, че ние сме си поръчали, заплатили и получили оборудване по проекта, което вече е доставено на наша територия. Което, ако гледате внимателно по време на видеото, ще забележите, че министър Петкова, да си откачи главата от Клатене в знак на съгласие с нейния руски гост. На практика тя винаги твърдяла, че виновни са други хора, които незаконно, има официален документ, още преди тя да стане министър, в качеството и на председател на Агенцията за държавна финансова инспекция, тя е подписала протокол, където обвинява тогавашните шефове на НЕК, назначени от нейния предшественик Румен Овчаров, които незаконно, в нарушение на законите на страната, са поръчали оборудването, но сега тя е съгласна, че едва ли не целият български народ е искал, бил е съгласен, щедро си е дал парите и сега е просто щастлив от факта, че има едно желязо на брега на Дунава, което чака някой ден да се превърне в атомна централа. На практика тя издава съучастие в схемата по лъжите, че някога ще имаме ние втора атомна централа и заради това трябва да се харчат милиарди и милиарди и милиарди. Третия последен момент във видеото е, вие ще забележите, че той е сниман от непрофесионалист, най-вероятно от мобилен телефон. Ако внимателно гледате, ще видите, че в залата има поне 8 професионални камери, които снимат за различни медии, но министър Петкова е предпочела да качи на Facebook стената си едно, меко казано, непрофесионално, нискокачествено бих казал даже неграмотно снимано видео. Сега ще ви оставя да му се насладите. То е около 6 минути, след което ще свидим в рубриката «Енергетиката в часа». Това е едно огромно пространство, в което може да се развива нашето сътрудничество. Мы поставляем сегодня топливо на области 2 блока и планируем продолжить эту работу. Доставяме гориво за тези два енергоблока и планираме да продължаваме дейността по тези доставки. Очень активно работаем вместе с Советско Золотое над тем, чтобы предлагать станции новые виды топлива, более эффективные. Ние активно работим с колектива на Советско Золотое върху това да започнем използването и доставките на нови видове гориво, по-ефективно, по-надежно. Естественно, что мы работаем и по поддержке ремонтов и модернизации станции. Разбира се, работим и в областта на обслужването и ремонта на атомната електроцентрала. И большой блок нашего сотрудничества, который уже существует, но его предстоит дальше развивать, это переработка отработанного ядерного топлива. Голям блок от съвместна дейност, която се провежда и която ще развиваме в бъдеще, е свързана с преработването и съхранението на отработеното ядрено гориво. Ну и естественно, мы приветствуем решение, которое было принято болгарским правительством и болгарским парламентом вернуться к проекту АЕЦ Белене. Естествено, ние приветстваме това решение, което беше прието от българското правителство и от парламента на страната да се върнат към осъществяването на проекта АЕЦ Белене.
Мы и раньше, когда этот проект только начинался, и по-прежнему считаем, что это важный и нужный проект для Болгарии. Ние преди още в началото на работата по този проект и по-късно смятахме, че това е един важен и необходим за България проект. Как с точки зрения енергетической безопасности страны, так и с точки зрения долгосрочной гарантии низких цен на электроэнергию. Той е важен както от гледна точка на осигуряването на енергийната сигурност на страната, също така и от гледна точка на получаването на едни достатъчно ниски цени за електроенергията в страната. И будем очень рады възможности в той форме, которая будет комфортна для българского правительства, поучаствовать в възобновлении этого. И бихме се радвали да се възползваме от възможността в онази форма, която е подходяща, която е комфортна за българското правителство, да участваме в реализацията на този проект. Значи стигнахме до обеда на господин Комаров, да ни кажете, проявявате ли интерес да бъдете стратегически инвеститор в този проект? Бихте ли участвали, ако правителството и държавата удари за избор на стратегически инвеститор и знаете какво условието на българската страна да няма държавни гаранции. Това би ли притеснило? Благодаря ви. Аз зашла реч АЕЦ Казалдуй. Считайте ли ви, що российска страна могла бы участвовать в качестве стратегического инвестора в реализации этого проекта? Вы знаете условия, которые выдвигает българская страна, българское государство, которое не будет участвовать как гарант в финансировании. Готовы ли вы в этом случае рассматривать возможность выступать в качестве стратегического инвестора? И готовы ли вы участвовать в процедуре? И готовы ли вы участвовать в процедуре выбора инвестора? Спасибо большое за вопрос. Мы знаем о тех условиях, которые сегодня формулирует болгарское правительство. Благодаря ви за въпроса. Знаем условията, които формулира сега българското правителство. Що касается процедуры, то она пока не началась. Когато говорим за процедурата, тя все още не е започната. И когда будут сформулированы ее условия конкретные, и будет понятно, в чем она заключается, безусловно, очень внимательно к этому отнесемся. И разбира се, когато бъдат формулирани конкретните условия, ние ще се отнесем изключително отговорно към тяхното разглеждане. Единствено, хотел бы сказать, что те рекомендации, которые мы в свою очередь даем правительству Болгарии, Министерству энергетики, потому что мы обсуждаем эти вопросы очень открыто между нами. Единственное, което искам да отбележа, че онези препоръки, които даваме, в контакт с правителството на страната, с Министерство на енергетиката, защото ние изключително откровено обсъждаме всички тези въпроси. Эти рекомендации состоят в том, чтобы рассмотреть все возможные варианты, как этот проект может реализовываться. Нашите препоръки се свеждат към това да бъдат разгледани всички възможни варианти за осъществяването на този проект. Потому что правда состоит в том, что сегодня практически нигде в мире проекты сооружения станции атомной большой мощности не реализуются без какой-то формы участия государства. Защото истината се състои в това, че никъде по света такива големи енергийни проекти не се осъществяват без участието в една или друга форма на държавата. Другое дело, что какая-то форма участия, в чем она состоит, это решение каждой страны. Други въпрос е относно това каква ще бъде формата, в какво ще се състои това участие. Тези въпроси се решават от правителството на всяка страна. България на самом деле уже активно поучаствовала в этом проекте, потому что было заказано оборудование, произведено, оплачено. Оно сегодня принадлежит болгарскому энергетическому холдингу. България фактически активно участва вече в този проект, защото беше поръчено, произведено, заплатено оборудване, което сега принадлежи негов собственик и българския енергиен холдинг. Поэтому я уверен, что българское правительство примет мудрое и правильное решение о том, как надо дальше этот проект реализовывать. И затова съм сигурен, че българското правителство ще вземе едно мъдро, едно правилно решение. Thank you.
Здравейте, уважаеми зрители, в рубриката «Енергетиката в числа». Тя е оптимистична за този месечен енергиен бюлетин, защото през месеца юли тази година страната ни, България, беше твърдо номер едно в Европа по най-ниска пазарна борсова цена на електроенергията на Стария континент. На практика България е номер едно по най-ниска цена и от началото на цялата 2018 година, но през месец юли това беше толкова силно изразено, че за всичките 31 дни, единствено само през първия ден бяхме изпреварени от северната ни съседка Румъния, на 7 юли с някакви мизерни 2 цента на мегават час бяхме изпреварени от Федерална република Германия. На практика всичките останали 29 дни от 31 за месеца България беше неизменен лидер по най-хубава, най-привлекателна, най-ниска пазарна борсова цена на електроенергията. В тази връзка съм ви подготвил две графики. Едната е за деня 8 юли, където за фон съм избрал интересната снимка, при която на предишния ден гостуващия у нас министър-председател на Китайска народна република беше нежно прегърнат от нашия премиер, което възбуди малко страстите у нас, може би и в самия Китай, относно неприемливостта на такъв жест и на такава проява на близост към азиатски лидер от страна на европейски такъв. Втората графика ще ви покаже разпределението на страните, на 9-те страни, които от Европа традиционно ви показвам за последния 31-ви ден, но на фона, на фоновата графика ще видите в криви линии разпределението на цените за всичките тези страни в рамките на целия месец юли, като специално съм отделил България с червената крива и Румъния с зелената крива, така че най-ниските цени в Европа да се виждат и по-специално България, която е, както ви казах, абсолютен лидер по най-хубава цена на електроенергията на борсата. В най-долния край, в червени рамки, съм оградил тези дни, в които България не е била абсолютен шампион. Нетрадиционно в рубриката, този път ще ви покажа и две графики от Федералната република Германия. Имам специални причини за това, защото в рамките на месец юли тази северна държава успя да подобри два абсолютни свои национални рекорда по производство на електроенергия от слънце, от фотоволтаици в цялата история на Германия, откакто се практикува тази индустрия. Месец юли показа най-добри показатели, т.е. бяха произведени в рамките на един календар месец най-голямо количество електроенергия. На практика количеството произведена електроенергия само от слънце в Германия сравнява на повече от два пъти потребената електроенергия в България за същия период, произведена от абсолютно всички налични работещи източници. На практика, ако ние имахме същите тези инсталации фотоволтаични в нашата южна страна, където слънчеви интензитет е с 50% по-висок, отколкото е в северната страна Германия, то със същите инсталации ние бихме произвели още 50% над германското производство на електроенергия от слънцето, т.е. повече от три пъти, колкото ни е нужно на нас, т.е. бихме задоволили собствените си нужди и още два пъти по толкова бихме могли да изнесем и да спечелим от цялата работа, но не би, и вие ще видите това в следващата рубрика. А последната графика в настоящата рубрика е показването на факта, че на 2 юли Германия подобри и дневния си рекорд по производство на електроенергия от слънце. И с тези оптимистични новини, за съжаление те са оптимистични за Германия, не и за нас, се разделяме с тази рубрика и ще се видим в следващата.
Ето ни в рубриката «Енергетиката, тенденции и развитие». В нея съм ви приготвил пак две графики, този път не видео, както обикновено ви показвам в тази рубрика, а две графики, които са пряко свързани с говоренето и показването в предишните две рубрики на настоящия бюлетин. Графиките са дело на Международната асоциация на производителите на електроенергия от възобновяеми източници, ИРЕНА на английски абревиатурата, вие ще видите. Първата снимка показва количеството инсталирани мощности сумарно в целия свят по години, как са се развивали в това число до последната 17-та година. Виждате, че има неизменен, постоянен ръст на изграждането и пускане в експлоатация на такива мощности. На практика може да се говори не за бум, а направо за цунами, което залива Земята с тази нова сигурна, надежна, ефтина, даже вече може да се каже, индустрия, която определя бъдещето на Земята. Отдясно на графиката има текст, в който се казва, че само за 17-та година в света са инсталирани ВЕИ мощности в размер на 167 гигавата. За да разберете какво това, това се равнява на 83,5 атомни електроцентрали, като сега действащата АЕЦ Козлодуй. Или, по друг начин казвам, това се равнява на повече от 20 пъти всички инсталирани, работещи и работоспособни в България мощности, които произвеждат електроенергия. Не само ВЕИ, а въглища, ядрени и други. Тоест, света се развива, а дали се развива България, дали България върви в крак с времето и с тенденциите, това ще разберем от втората графика, която е също дело на ИРЕНА, Международната асоциация на ВЕИ производителите. И сега на нея вие виждате, че за последните 4 години България на практика не е мръднала. България не е построила нови мощности, не възнамерява да строи, не възнамерява да се влее в световните потоци и тенденции, а вместо това, какво стана от 1 юли, енергийният регулатор КЕВР повиши цената за потребителите, като основният дял, основната причина за това повишаване беше именно повишаване цената, която се заплаща на производителите на възобновяеми източници в България, основно слънце и вятър. Обратно на всички световни тенденции, ние вместо да намаляваме цената, каквато реално тя намалява в света, не изкуствено се намалява, тя реално намалява, при нас изкуствено се завишава, нови мощности не се изграждат, на практика тези по-високи цени се крадат, не се развива този сектор и в един момент ние ще се окажем в много, много, много тежко положение с едно старо желязо на брега на Дунава, за което сме дали милиарди, за което ни лъжи, че някой ден ще се превърне в ефтина атомна централа, но това няма как да стане. Вместо това няма да имаме независими, ефтини, чисти, възобновяеми източници. Може би не се разделяме с най-добрия тон, но въпреки това ви пожелавам приятно лято и до следващата среща.